Чаквате ли са ми заредени? Има зомби. Здравейте, пацани. Сега нов клип, почваме клип. И тук има експлорваме една пещера, има зомби вилич, много близо до лава. Умря. Да, вилич. Оф, мъжите за зомби с даймонд броня. Не, чънковете не ми зареждат нещо. Пещерата. Защо? Искаме да изпуснете якото и траш. Да не слушаме. Да спорним цялата. Аз ще взема пък айтемите. Паяк. Ходи пока. Тук му. Ява тук. Ти осветявай, аз ще пазя и ще бия. Ти осветявай и събирай айтемите. Мали нещо ми бъгна всичко. Така много да бъгне така яко. Добре, че аз не снимах. Яка ли? Какво? Майнкрафта ми излезе и сега влизам. Аз пред теб ли съм сега в Майнкрафт? Пред мен, пред теб. Ето ме. Не. Какво трябваше да пиша? Върнахме се и... Сега тук пещерата свършва на там. Ето ти всички торчове. Имаш ли? Имаш и кирка, нали? Ти взимай рудито, осветявай, пък аз ще пазя. Защото тук не иска да си губи левелите. И кажи, ако има някъде зомби за теб. Аз съм само 9 левел. Минавай от тук и внимавай. Лапис, ще ли трябва ли да? Ето тук. Скелет и крипър. Скелет и крипър трябва да се сбият. Да тръгвам ли? Мале! Казвам ти, стой тук. Жертва! А ти? Не, двама са! Идем гръмна. Идвай. Айран. Тук има някакво чудовище и то е XP и Creeper. Тук има и Redstone. Иди се как спри. И не гръмна. Освечавай! Какво на тази има торчове? Някой би навал тук. Злато! И прикол. Идвам. Пък аз си хвърлих меча. Ти си тук без айтеми. Къде е крипъра? Ендърмен! Искам да го бия. Сериозно ли? Пък аз не мога. Я тук. Така, крипър, зомби, крипър, гръмни. Не гръмни. Супер. What? Искам някак си да погледна. What? Ги гледаш ли? Зомби. Пък аз отивам в хамето.
Мале, нещо ме бие! Кой е паяк? И зомби с броня! И знаеш ли каква е? Как беше тази въжена ли беше? Да, вижда, много ни трябва. И само рутен флеш. Тук мъж ще ви покаже фермата, която направихме преди 5 минути. И нещо му израснало ли е? Не, нищо не е израснало. И ето, сега ще ви... Къде? Ето тук втора чест, имаме руди и вижте имаме. Изпечи тази златна руда. И ето малката градинка. Все пак си е хубава. Ще ни стигне за хляб, ресурси и става тъмно. Ое! Аз съм убивач. Докъма, за теб има зомби, докъма. До къщата има зомби. В къщата имаш ли яйца да прасета? Да. Добре. Спамвай. Имаш ли на още нещо? Имаш ли нещо? Ок, спамвай си пак. Ай, ти спални много и накрая, когато спалниш всичките 10 бим. Да, взехме ги от... Да, взехме ги. Няма представа. 33. Да. Колко имаш? Аз имам 36, а ти? Айде, давай. Да ми пускай още. Не. Да. После ти дам всичките пържоли, ако искаш. Да. Айде, пускай още. Още колко имаме? Сега пусни всичките наведнъж. Идено. Слайка текспи. Кой левел си? 16. 61. Пред печката са ти. Какво? Показва нещо, че почва след 1 минута. Кое е това? Отивам на лов. Да. Аз отивам на лов за зомбита. Мале, 2 зомбита. Ме идват наведнъж. И 2 зомбита умряха. И зомби вилич. И 2 скелета. И 1 с броня. И имам пред къщата и още едно зомби. Всички ги прекарвам пред къщата, заедно да ги бием. Излизай. Докъма излизай. И тук пред къщата има още едно зомби. Ние какво правим? Как всички идвай направо, идвай да ги разбием. Мале, ще се отдая за рутен флеш. Пред къщата ли са ми? Ще ги